Кажи бе. Хай. Хай. Какво ще иска? Понеже овцете постоянно пилеят изключително много сено, събирам периодично и го слагам в ползите на кокошките. Кажи бе. Седмичка. Няма. Що разхвърлям и самият курник. Това са нашите курници. Това са били свинарници. Но когато взехме кокошките, нямахме обособено място, къде да ги гледаме и направихме свинарниците за временно ползване и за сега мисля, че има много добре. Вижте какво е красиво това петле. И още не е свикнало с зъбите. Но е много красиво. Прекарвам си горе-долу около една количка дърва и ми стигат за почти цял вечер, за да не излизам постоянно за дърва. И ще си направя едни яйчица. За обяд. Яйцата са от нашите кокошки. Сега снасят малко по-малко, но пак вземам около 2-3. С Рошко излязохме на разходка, понеже снегът лека по лека започна да се разтапя. Снощи беше изключително студено. Абсолютно всичко е замръзнало. Часът е към 2 след обяд. Извинявайте за вида ми, но вече е доста студено. Хайде, Рошко. Забравих да ви кажа, че когато споменахме на родителите ми за Рошко и те ни казаха, че той сам се е намерил дом. Сам се е открил дома по-скоро. И че би било грешка ние да потърсим нов дом, след като той вече сам го е открил. И си имам едно гостенче. Усмивки! Ела, моето момиче! Ела! Ела!